На рапа му правя троянски кон, не нося Прада, Луи Витон. Не мога да умра в играта, това е последния ми останал жетон. Бачкам да купя белия дом, за да стана в махлата първия дом. Това е края на книгата, но само първия том. Къв ти проблема? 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 Че минаваш само от тема на тема. В книгите кеша, искам да имам пълна библиотека. Не мога да сметна колко време им трябва да ме надбегат. Не мога да трепна с техните глупости, дето ги думат. Живота има си сума, не плащат никакви чувства. Последствия има за всяка една случка, всяко действие е ключ. Действам както си искам, ти чакаш вожда да те диктува. Опитвам широко да виждам, ти се затваряш в дупка. Къв ти проблема? Къв ти проблема? Къв ти проблема?